Не напразно и Бог. Значи Бог, ние го наричаме Яхве, един Господ. Благодарение на изход 3 глава 14 и горящата капина, която Бог се представи и каза, аз съм този, който съм, аз съм вечно съществуващ. Преди обаче това, той навсякъде се представя като Бог на отците, Авод. Аз съм Бог на отца ви, Авраам. Следи, той е семейният Бог, той е част от семейството. Вие вършите вкъщи, ако може да се пазарите с някой от вашето семейство, моята дъщеря се пазари с мен, като трябва да дам дневните пари, така че аз се представям буквално по този начин. Прощавайте човешката ми посредствена представа, но аз така си го представя. Не мога да си го представя по друг начин. Бог е бил част от семейството при отците, при патриарсите. Впоследствие вече той се отдалечава, но темата продължава. Значи, Бог казва, обаче вече обратна перспектива. Ей, Йона, ти не са ли получил от Авраам, който тогава се бореше за 10-те праведника в Содом и Гомора? Ти искаш да унищожи Ниневия, където има няколко хиляди човека, които не разпознават дясно и отляво, т.е. малки деца. Най-вероятно се визират тях. Има някакви други хипотези, но това е обикновено тълкование. Т.е. тук вече Бог, който инициативата е вече от негова страна, не от патриарх Авраам. Казва на Йона, спомни си, че имаше такова време, което Авраам се пазареше с мен за... А ти сега, тук има толкова и те е жал за тях, ти тъгуваш за растението, което ти изсъхна на главата. Не? Та перспективата е много различна и връщам се на думите си. Бог снисхожда или Бог снисхожда към немощите на човеците или си представя в такъв вид, какъвто Бог ще бъде прият. Ние приемаме Христос с светите тайни, тялото и кръвта Христови, защото Бог ни го разказа, показа ни го, каза как да го правим. По времето на Авраам, ако Бог не общува директно с него, Авраам как ще има познание за него? Нямаше как. Той живее в един езически много различен контекст. Единствен начин Авраам да му повярва толкова, че да принесе син си в жертва, да дойде Бог на масата и да каже: здравей, Авраам, аз съм твоя Бог и съм с теб. Друго обяснение няма. А при освещеното писание не дава такъв тип обяснение. Но категорично Авраам има смелостта да се пазари с Бога, Сара има смелостта да се подигравателно да се усмихва на Бога, когато той казва, че ще зачене. Затова се не се казва Ицхак, защото го Бога Цахак е смея се. Този, който се смее, смеещият се. Както и да, но това семейство има тази смелост да се общува с Бога като част с тях. Това е моето мислене, нямам друго мислене. То не е научно мислене, то е по-скоро емоционално. Относно дъгата, какво дъга? Не ти харесва дъгата? Какво обещание трябваше да е Бог? Да, дъга. Да, значи дъгата е обещанието на Бога, че няма да унищожи света повече с вода, с поток. Това е дъгата. Бог използва природата по различен начин да се яви в нея. Това е всички теми се казват Иофания, Божието явява. Бог използва най-подходящия начин, по който да се представи на човеците. Сърдития Бог на Синай, когато Мойсей се качи да се пазари с Бога за 10-те Божи заповеди, когато разбрах, че са без пари, си пожелат 10, такъв един еврейски вид, долу те правят златен телец. И Бог като къв да се яви. Няма да им дойде като спящата кръставица. Бог грамотевици, земетръс, също нещо. Разпъваш синът му, как да си яви Бог? Мисля, земетръс се дере храмовата завеса. Същевременно и Илия, опечелен чуди се какво да прави. Бог идва с полъха на вятъра. Тихо, незлобиво, някакси скромно. А какво по-красиво от това, което имаме? Дъгата и тостен дъжд, то е свързано просто като явление. По-красиво от това, Бог да ни даде едно обещание по този начин. Това е неговият избор. Сега, че хомо обществата избраха дъгата за твой символ, това вече е друга тема. И не знам дали това е най-подходящото нещо, просто това да изберат. Струва с малко нахално даже, но както е, избрали се. Но дъгата за мен е онова Божие свидетелство, което по един красив начин свидетелства, което
че Бог ни обича и иска да ни унищожи повече.